Закъсняваме. Здравейте от Кетеринг. Миленови, аз съм Юлия и днес ще ви разкажа за една изключителна поръчка, която ни постави на изпитание и доказа на самите нас, че можем да се справим дори с невъзможни ситуации. Това беше първата ни поръчка, в която закъснявахме значително поради технически проблеми. След малко объркване на адреса, при което Мартин за кратко се озовава в клуб за възрастни, но не се тревожете, осъзнаването му и излизането му от клуба бяха светкавични. Веднага след това намираме актуалната локация и се залавяме за работа. За 45 минути успяхме да подготвим 200 салати, точно 10 минути преди началото на събитието. Те вече бяха готови за сервис. След това преминахме към барбекюто. По принцип, тази големина барбекю изисква поне 6 души, но ние се справихме само с Мартин и мен, как като разчитахме и на помощта на сина ни. Не беше лесно. Местата ни затрудниха сериозно. Пространството беше ограничено, въздухът затруднен и за момент имахме чувството, че ще ни трябват газови маски. Условията не бяха идеални, но с екипна работа, сплотеност и отдаденост на нашата работа успяхме да постигнем резултати, които изглеждаха невъзможни. За 4 часа успяхме да подготвим всичко за събитие от 240 души, като поддържахме високо качество и професионализъм. Най-често казваме на нашите клиенти, че не плащат само за храна, а за всичко, което стои зад нея, за професионализма, организацията и готовността да се справим с всяка ситуация. А тази поръчка доказва точно това. Изгаряния, задушавания бяха в пълна сила в тази поръчка, но въпреки трудностите успяхме да подготвим ястията и резултатът беше повече от удовлетворяващ. Основата също така с топлите хлебчета трябваше да бъде готова в 20:30 часа, а ние бяхме с абсолютно всичко готови в 19:50 и порциите чакаха за сервис. Клиентите ни също и техните гости бяха изумени, че успяхме да подготвим всичко за толкова кратко време. След като приключихме с храната, преминахме към почистването на работното си място. Микробусът ни също се нуждаеше от ремонт. Мартин, макар и без опит в този сектор, се справи чудесно и с това. Тази поръчка ни доказа, че дали с условия или без условия, ние сме просто най-добрите. Опита и също така перфектната организация говорят в тази поръчка. Поздрави и до нови срещи!